Това няма да е много лесно. Уважаем зрители, чакайте да задоближа микрофона. Да, ето така. Не. О, това ще е трудно. Аз сега видях, го бях направил, но просто. Аре бе, толкова съм зле. Много съм зле. Иначе това е як мап. Хай! О, да! О, да! Ой, това е много трудно, бе. Ай, като е хиво трудно, бе. Не знам, това не знам как ще го видим. Пак. О! Преглежда ще е яко. О! Вот! Пак. Извинявайте, че... Но... Бре, това е много трудно. Какво фейл там в долара от майко? Да, да знаеш червеното те килва. Запиш на червено, оранжево там някакви бустове, де да знам какво майко беше. Не го запомних, но... Но вижте, има мап. Аз къде съм? Това е хей... Сега да видим, аз майче съм ето... А, не, ето се показа къде съм бе. Стрелката. Нека да съм далеч от края. Чакайте какво? Instant health. Purple. Тара-тара-тара-тара. Проблем. Това е много трудно е. Малко, малко. Стига е. Чето малко. Добре. Тара-тара-тара-тара. О, това как го направих? Някакво много срано. Как го направих? Това беше някакво... Ня. Това не е така. А мапа... Така съм там. Добре. Това не е ли лесно? Но... Тутория. Окей.
Okay. Oh yes. What doesn't Sock say? Tutorial. Muito trudno. Может трудно, но забавно. Пока. Tutorial. Wow, no. I'm not noob. А как во? Мой. Tutorial. No, baby. Baby for you. Обичайно това не измислено добре, защото някой може просто да скача в... Вижте, така. Чакайте. Пример. Стига до тук. Например, стига до тук. Мисля, просто си го прави. И така. Туториал. Няма да го казвам това туториал, но изглежда, че падне. Нито. И може да не стане. Туториал. Моля те. What doesn't Sock say? Какво? Вау! Добре. Сега къде съм? Така, добре. Мапайк. Не да какъв ти е, не разбирам ред. Туториал. Туториал. Не бе какво. Туториал. Какво? Туториал. Оу. Най се срещам го забравя. Това е много трудно. Стига, това е толкова трудно.
Non so dice. Boh, ho fatto cacciare. Bravo, j'ai mis les télés. C'est ce qui était mes parties. C'est ce qui était. C'est ce qui était. T'es moi la vie. Oh, извиняйте, това беше някакво. Хайде, хайде. О, кусано ме. Хайде, хайде, на жълто, на жълто, на жълто. Търе, от... Искам да се качвам на мапа. Значи мога. Не е пълно известно, дори да не качвам, като може да се качвам на мапа. Това. Чекпоинт, но яко. Да, поне че стъпнах на това. Защо така умирам? Защо? Какво? Аре бе! Аре бе, за какво не мога да скоча? О, айде защо? Абе, не съм не трябва да се тук, съм отчетна на такова. Не се бъде, що не бъде. Това ще тук бърху хвали. Добре, уважаеми зрители, не знам какво да правя. Торио, торио, торио. О, ноу. Добре, де? Не, не го правя тук. Но това не ми е ясно. Какво? Ето. Как? Не. It's hard. No, just...
Что хард? Мраза хардныш. Мраза хардныш что-то. Турю, турю. Оу, потрудно. А реми запуска что-то порано. Надо с одной из трудно. О, ноу. Он идти туда, он не что-то. Вау, там он лицо скачал, чтобы застопить. Оп, эми. Сигурно. Подмен квадратом, да? Подмен, подмен квадратом скотч. А много трудно. А, кто меня интересовал? Мне требовалось скучать, блин. Сколько мне надо, по-моему, как? Вот? Вот, за что со стопом начернут? Вот, пошли со стопом начернут. Вот, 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 вот. Что с личных личных? О май гад! О май гад, о май гад, о май гад, о май гад. У меня будет рано там атака. Так не знаю, пусть брай. Когда со мной играет? Как вот в кухню твою? Ты играешь, за что я там только не ва? Не, за что, не, за что, за что, не. Турил, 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 турил. Не знаю, за что повторим. Нас чего вам добре? Добре. Уважаемые зрители, что с проклипом.